Връщаме се обратно с Михаил Петров, който странно представя си себе си като обикновен програмист с обикновени мечти. Аз мога да спра до тук, но няма да го направя, защото го познавам от едно известно време. Заедно с него водим занятия в ФМИ на Пловдивския университет. Дружно тормозим студентите с различни IT дисциплини, къде успешно, къде не. Но тук това не е толкова важно. За него само ще кажа нещо, което е доста интересно, поне за мен. Докато ние, просто смъртните програмисти, така да го кажем, през лятото се чудим къде да отидем да се изпечем, на кой плаж, за да убием коронавируси и такива неща, нали, с ултравиолетова светлина. Той през това време създава Java Академия, събира 20-тина първокурсници, тормози ги цяло лято, от тях оцеляват 7 мисля и накрая правят проекти, които по нищо не отстъпват на проектите, които правят студентите в магистърската програма няколко години по-късно. Което за мен е уникално, също така той го прави това нещо без да получи нито лев в замяна. Парите не са най-важното нещо, разбира се, но времето, което влага в това, е уникално много. Разбира се, тук има и нещо, което ние никога няма да разберем. Надявам се ти, Мишо, да го разбираш. И не ми минавай с номера, че правиш го за благото на индустрията, че искаш да подготвиш едни млади кадри, които след това няма да работят с теб, те най-вероятно ще дойдат при нас. Няма да казвам защо. И така, все пак да се върнем на твоята тема, която днес е... каква е темата ти днес, Мишо? Я помогни. Искаш ли първо да направим един майк-чек, да ви дали ме чуваш? Да, да, чувам те чудесно. Темата ти днес беше свързана с играта на букви, да. По-точно, от нод към Deno или нещо такова. Аз, както казах, вече не съм фен на JavaScript, но ми се налага да го търпа това нещо, защото трудно е да работиш по проект, в който няма фронтенд в днешно време. И най-неприятното от цялата работа е, че ако целият проект бил да отнема един час, то със сигурност 50 минути отиват за JavaScript. Много се надявам, нямам никаква идея за какво става, просто много се надявам сега да покажеш нещо, което ще промени това нещо, което е game changer, и няма да се мъчим толкова, дори ние, които не се занимаваме с JavaScript, с този JavaScript. Значи ти си имаш конкретна адженда. Дошъл си тук специално, да, за да чуеш как ще спреш. Аз днес си решавам личните проблеми, всъщност. Да. Затова използвам тази конференция, както казах вече. Така че много се надявам ти да ми решиш този конкретен проблем. Виж колко е обаче гадно. 2 последователни JavaScript лекции. Няма да използвам такива думички. Няма да използвам такива думички. Под слънцето има място за всички. И дори JavaScript е нещо, без което не можем, трябва да го признаем. Така че заповядай, сцената е твоя. Знам, че ти си много приказлив, знам, че можеш да вземеш не само цялата конференция, цялата седмица да говориш и да не млъкнеш, но ми предвид, че все пак имаме разписание, което вече сме настъпили с 5 минути. Да. Така че ти сега спираш и даваш думата на мен. Точно. Добре. Господин Петров, успя да си спре всичко сам. Здравейте отново, господин Петров. Как успях да го спра? Не знам, но сподели си презентацията и давай нататък. Да. Мисля, че ти си направил нещо, за да ме саботираш. Да, добре, да го приемем, давай нататък. Няма никога да няма да разберем, разбира се. Сега вече сме в играта. С мен е плюшената лама. Имам един също механичен динозавър, който ще ми помага, ако нещо се случи по време на цялото това представене.
Но вече официално като сцената е моя. Здравейте, представям ви се не със снимка, както всички останали лектори до момента, а само единствено с моето име. Аз се казвам Михаил Петров. Tinder ми доказа, че визуалната репрезентация не работи. Затова, за да не постигам отрицателен ефект, само единствено ви казвам здравейте, аз съм Мишо и днес ще си говорим за игрословици. В контекста на развитието на технологиите, свързани с JavaScript. В тази презентация очаквайте да стане дума за JavaScript, за динозаври, за самураи. Самураи, които се бият с динозаври, самураи, които яздят динозаври в даден момент, зле нарисувани анимационни животни, които репрезентират странен, така да се каже, дизайнерски вкус и много, много други. Аз винаги съм вярвал, че е добра идея ние програмистите, освен да се набираме на клавиатурата и да се опитваме да направим света по-добро място, да играем ролята на хроникьори, които да могат да ни представят това, което е работило и което не е работило през годините. В случая JavaScript може спокойно да се нарече един език, който има нужда от много тежко хроникиране. До голяма степен може да се каже, че той е като лирическия герой от песента от Днес имам нови панталонки. Не е много ясно каква е неговата сексуална ориентация или неговия идентитет. Много объркващо за слушателите. Затова, нека да си изберем нашия играч и да влезем в играта, наречена JavaScript History, и съответно да видим какви буквинки и цифренки ще атакуваме днес. Ако все още сте объркани какво се случва, ще станете дваш повече. Започваме веднага с един важен стейтмент. Аз обичам JavaScript. Така че няма да се извинявам изобщо за хубавите думи, които мога да кажа. Но всеки така един човек, който има възможност да се нарече представител на сферата на програмирането, свързана с даден език за програмиране и технология, може да се почувства като чернокож човек в комедийно предаване и да се самореференцира. Тоест аз мога да се наричам глупак, колкото си искам, през цялото време. И няма да се извинявам за това. Единственото нещо, което няма да си позволя да правя, е да вляза в типичния hate speech коловоз. Водещия на конференцията вече успява да се справи с тази задача много по-умело от мен. Затова няма да изляза и да кажа JavaScript sucks. Както е казал създателя на C++, Бьорн Строструп, има два вида езици. Едните, които се използват от хората и съответно всички ги хейтят, и такива, които никой не използва. JavaScript е очевидно от мега ползваните, така че... Но, нека да си говорим истината, хора, JavaScript е пълен хаос. Даже имам чувството, че съвсем сме се наговорили предварително, той от миналата презентация да ми подаде думички. И това е, че наистина каламбурът страшно много различни концепции и технологии. Няма как. Всеки е дошъл да си хвърли семето, било то в технологията, в езика, в концепциите, и в крайна сметка получаваме едно море от възможности, само да не искаме да плуваме в него. Доста често за новопостъпилите в света на JavaScript екосистемата изглежда по този начин. Всичко друго, но не е красива. Обикновено в такива едни моменти, когато в света се случи някакво събитие, което може да се нарече трагично или отблъскващо, интелектуално извисените хора се обръщат към книгите. И аз в този случай започвам да чета философия. Имам една изключително любима книга, която може да опише философията на програмирането, и това е The Pragmatic Programmer на Дейвид Томас и Андрю Хънт. Та, понеже ние програмистите хроникьори, към който се причислявам и аз, обичаме да четем тези книги подобно Нострадамус, или ако трябва да използвам малко по-религиозен контекст,
както дяволът чете Евангелието. Аз си харесах една мъдра мисъл и смятам да я посоча с пръст и да кажа, че тази мъдра мисъл е много важна. Don't be a slave to history. Всяка една технология, дет се вика, е тук, за да даде начало на следващата. Don't let existing code dictate future code. All code can be replaced, if no longer appropriate. Be ready to refactor. И когато чета една такава, този пасаж специално, или тази книга, започва нещо да ми гори отвътре. И започват през главата ми да минават религиозни мисли. Защото точно този пасаж спокойно може да бъде намерен в JavaScript манифестото за свободата на нациите от диктатурата на, така да се каже, коловозното програмиране. Всяка една секунда се появява нов фреймворк. Всяка една секунда JavaScript библиотеките се раждат, за да умрат и да не дадат възможност ние да продължим напред. Когато четем от това манифесто, ние си казваме, да, историята е написана с кръв, сълзи и много-много псовни от програмистите. Така че, нека да предприемем мерки в посока да ембрейснем програмния език и да не го мразим, а само единствено да го използваме за добро. Вярно е, че в други екосистеми тези работи не могат да се случат. C-шарпарите имат Microsoft и там скуката е 100%. Там нещата се случват само единствено благодарение на благословията на голямата компания кораба Майк. Света на Java всичко по принцип се случва толкова бавно, че на никой даже не му пука. Като излезе нов фреймворк, това е някакво събитие, защото малко раздвижва нещата. И аз бях обещал, че няма да хейта, обаче обикновено дискусиите, свързани с езици за програмиране, са като виц, в който двама програмисти, подобно на вица за бара, в който се срещат свещеник, равин и ходжа и почват да се хранят, в крайна сметка никога това нещо не свършва добре. Е, в този ред на мисли, ние спокойно можем да идентифицираме два типа програмиста, които следят света на JavaScript екосистемата. Едните, които са сериозни и в общи линии напълно неентусиазирани от това, което се случва. Те си ползват все още jQuery, доста рядко се опитват да играят с хардкор девелоперите и обикновено приемат всичко, което се случва в този език, като детски театър. Самодейност. Някакви хора са събрали и се опитват да си начешат егото. Но има и хардкор JavaScript девелопери, които по цял ден седят на компютъра, премрежват очи в търсене на новото в технологията и се опитват в крайна сметка да направят следващата крачка към доброто. Било то функционално програмиране, което си проправя много стабилно път в света на любимия ни език за програмиране, или поредната runtime environment или работна рамка, която може да ни накара да спрем да псуваме. Та обикновено всичко се свежда до две неща. Да научим JavaScript или да не учим JavaScript. А ако можем да ни го учим, това винаги ще ни донесе малко повече здрав разум в дългосрочен план. Си казват хейтерите. Такива, например, като нашия любим водещ на конференцията. Тези, които са решили да го научат, ще се пуснат по една парзалка, която няма да бъде толкова стръмна, колкото очакват, но все пак ще бъде доста... Абе, няма да бъде завършена накрая. И може това не да доведе до болки в долната част на гърба. Ако трябва да създам една своеобразна, няма да го наричам времева линия, а линия на посоката на мислене, обикновено в света на JavaScript взимаме езика като отправна точка и се опитваме да избягаме от него. Тоест играем на стражари и апаши, само че езика ни нагони, ние просто бягаме от него. Всички са апашите, а стражара е сакът. Посоките, в които се опитваме да бягаме, обикновено са чрез абстракция. По единия лъч на абстракцията имаме нови езици за програмиране, а по другия лъч имаме рамки, в които се опитваме да се вкараме. Самотният JavaScript се седи там в средата и просто работи.
Да, понякога изглежда, че всичко, което сме създали, е просто копнато от Stack Overflow. Обаче върши работа. Не е най-красивото нещо, не е най-може би функционално изграденото. Стотици девелопери няма да се съберат да анализират с години красотата на това, което са видели. А може би мейнтейнерите, които са застъпили в този проект и които имат 0 години опит в CV-то си, ще проклина деня, в който са избрали тази компания. О, да! Това може би ни очаква, когато застанем само единствено в контекста чист JavaScript или така наречената ванила. Да се върнем все пак на този лъч и да се опитваме да бягаме в различните посоки. Първо, смятам, че е най-логично да ви кажа, че най-тривиалният подход при бягство към победата е да изберем рамките. Ако трябва да си изберем година, в която нещо се е случило, защото сме хроникьори, това ще бъде 2006 година, годината, в която jQuery се появи. И оттам започнаха легендите. Те не са умрели до ден днешен. С версия 3 библиотеката в общи линии се цементира като артефакт за вечни времена. jQuery, подобно на HTML и CSS, ще останат като понятия, които ще четем в учебниците следващите десетилетия. Това е първата, така да се каже, преднамерена стъпка в посока да вземем нещо от езика за програмиране. В случая няма да е лъжа, ако кажа да вземем контекста, в който този език се изпълнява, и да се опитаме да го опаковаме по секси начин, така че в крайна сметка хората, които са избрали да купят този продукт, да не бъдат тотално отвратени от това, което получават. 2010 година започнаха да се случват промени. Тези промени са идентифицирани с тази година, защото от този момент насетне те станаха много ясно отразими в екосистемата. До този момент jQuery играеше ролята на де-факто лепило между намеренията на програмистите да ползват езика и тяхното пълно отвращение. Аз няма никога да се забравя, купих си една книжка по програмиране, свързана с JavaScript, и в момента, в който отворих вече пожълтелите страници, установих, че това е доста по-различно от всичко, което съм учил до този момент. И именно точно този първоначално отблъскащ контекст, сега ще ви изкарам от зоната ви на комфорт, кара много хора да показват голям 30 см среден пръст на езика и да казват, майната му няма да се занимавам с това. jQuery се опита да замаже положението. След него дойдоха и други. Но от 2013 година до наши дни може да се каже, че React успя да създаде това, което хората днес идентифицират с JavaScript. И главно визирам младите колеги, които в момента се появяват на сцената и си казват, JavaScript, какво е това? Те обикновено се интродюсват към технологията с помощта на React. Има и много други. Няма да ви лъжа. Angular е, може би, един от тези инструменти, който много дълго време имаше хегемония над здравия разум на програмистите. Разбира се, няма да пропусна Ember, Vue, Marionette, което е съответно надстройка над Backbone. Много други лога може да се включа в този слайд, като например Prototype, който, нали, не е точно фреймворк, по-скоро е библиотека, Dojo, Mutu, Knockout на Microsoft и много други. Много хора експериментираха в това да кажат тъмзъп, това е правилното решение. На този етап React може би успя да разбуни най-много духовете. Било то, защото хората обожават Facebook и тяхната политика, или просто защото начина, по който се разсъждава за това какво е web приложение и как JavaScript може да влезе в цялата тази игра, е някакси супер логичен. Съдържание, състояние, HTML, кой знае. Аз не съм от най-големите фенове на React, но виждам
концепцията и виждаме апила към този Application Framework, който, нали, не искам да изявам хейта на всички останали, да, не е точно фреймворк, по-скоро е библиотека, по-скоро е концепция, по-скоро е подход, но в този момент, мисля, че всички ме разбират и какво искам да кажа, React има определени рамки, в които те поставя и от които не можеш да бягаш съвсем тенденциозно. Това, разбира се, по желание да можем да вкараме езика в рамки, ще го вържа с въпроса на един от колегите, който се появи в миналата презентация. Това не създава ли големия overhead? Разбира се, че създава. И ако искате дебели client-side приложения, еми, добре дошли в света, в който Бай Иван с неговия правец няма да може да отвори Facebook адекватно, защото ще трябва да се свалят мегабайти от фронтенд информация. Разбира се, за това нещо си има решения, сервер сайт рендеринг и други подобни, към които сме се запътили, светлото бъдеще, така да си каже, приоткриваме добре забравените стари концепции. Но на този етап, за да сме фенси и шайни, ще трябва да натъпчем нашето съзнание в кутията на JavaScript Framework, като Angular, Vue или React. Аз в началото казах, че обичам JavaScript. До момента не говоря за JavaScript, говоря за опитите да избягаме от него. Е, те опити в един момент започват да се превръщат в малко по различна тема. Тема на дискусията как да обезкуражим хората да бягат от език. И в този ред на мисли, мисля, че това, което се появи от 2015 година насетне, под формата на ECMAScript 6 или ECMAScript 2015, администрирано от така нареченото TC39 или Technical Committee 39, което е open source отговора на варианта как да направим езика по-добро място за програмиране, резултира в това ние да имаме доста по-усъвременена версия на JavaScript, отколкото преди 6 години. Дали това е най-доброто нещо? Тук можем да говорим спекулативно колкото си искаме. Много хора, които са свикнали с обектно-ориентирано програмиране, базирано върху класове, излязоха и казаха, пичове, JavaScript няма класове, това не е обектно-ориентирано програмиране. Що? Защото едно време в университета съм учил Java и оттам насетне концепциите излетат през прозореца. Айде да вкараме класове, за да могат да бъдат доволни джаварите и C-шарпарите. Да, обаче, тук те анонимни функции, дед ги имате, не са ми достатъчно анонимни. Хайде да можем да байнднем диса към някакъв друг контекст. Добре, ето имате ламбда функции, те са малко по-различни от обикновените, ползвайте ги мъдро. Добре, обаче, искам да имам и модулна система. Искам да имам това, искам да имам добре, онова. Добре, що ми искаш, получаваш го. ECMAScript 39 е open source проект, в който всеки един от вас може да влезе. Всеки един от вас може да даде предложенията си и ако те са достатъчно разумни, в един момент ще влязат в езика. Това е начина, съвременния начин, чрез който обществото решава как да направи езика по-добър, по-добро място за развитие. Цялостно от гледна точка на екосистемата. Това е подход, който в момента е популярен сред всички езици за програмиране, може да се каже. Но сега въпросът е защо JavaScript чакаха толкова време това нещо да се случи. Основната причина са големите компании. Да. Не точно тези двама души, които са на снимката, а по-скоро идеите, които те репрезентират. Apple изкараха топки от стомана и казаха, пичове, това флаш не ме кефи. Сиреч, няма да имате нагризани ябълки в джоба, които да отварят готините флаш приложения. Бам, JavaScript стана интересен. Език за програмиране. Смяната на ръководството в Microsoft до голяма степен резултира в доста правилни решения, свързани с посоката, в която уеба върви. Не само по отношение на браузъра, който се използва в момента, не само по отношение на идеята за цялостен maintenance на различните версии
на този браузър, ами като цяло посоката, в която Microsoft решиха да съпортнат web. Windows 8, JavaScript, native език за програмиране. TypeScript, един изключително influential продукт. Edge, V8 и така нататък. Така че, когато си мислим, че JavaScript е просто някаква самоинициатива на хора, които са нямали по-добро нещо, което да правят с времето си, защото са дебели програмисти и най-вероятно ще умрат действени. Не, не дейте толкова консервативно да гледате нещата. Или по-скоро не консервативно, либерално. Доста голяма част от аджендата е част от идеите на големите как да промотират уеба. И ако вярвате в уеба, вярвате в JavaScript под някаква форма. Само че не всички вярват и продължават да бягат. И отиваме на следващия лъч на абстракцията. И тя е свързана с езиците. А така. Не ли си говорихме за JavaScript? Какви са тези езици? Аз знам, защото едно време съм учил в университета, че уеба се пише само на JavaScript. Нали така? Тоест абсолютно в нито един момент и не можеш да ме убедиш, че това нещо е вярно. Еми да, ама не съвсем. Както магическата думичка машинен език или магическата думичка байткод се появяват обикновено в лекциите за сериозните езици за програмиране, така и JavaScript може спокойно да бъде наречен с хубавата думичка lingua franca или един вид универсален език, с който може да си говориш с браузъра. И тук искам да подчертая браузъра, защото нещата започват да отиват на лошо. CoffeeScript може би е един от първите най-инфлуеншъл езици, които се появиха на сцената на JavaScript, различния подход за програмиране на web приложения. Това е език, който е инспириран от Ruby, от Python и от други малко по-юзер-френдли езици, ако мога да ги нарека, т.е. не си базирани езици. Компилатора, или по-скоро да използвам модерната думичка транспилатора, в случая транскомпилатор, превежда езика CoffeeScript на JavaScript. Тоест, ти можеш спокойно да бъдеш предпазен като програмист от абсолютно всички тези концепции, които мразиш, но резултата ще може спокойно да бъде привнесен като код, който в случая мога спокойно да го нарека native за браузъра. Защото JavaScript може да се каже, че е напълно native в това отношение. CoffeeScript за добро или за лошо нямаше чак такъв голям експожър. Не се радва на супер голяма популярност в наши дни. Може да се каже, че не се е радвал и на чак толкова голяма популярност, когато е бил създаден през, да кажем, 2010 година. Тогава се появяват тези езици. Но, за съжаление, проблемите, на които от това нещо можем да го отдадем, е липсата на ясна стандартизация в света на JavaScript. И може да се каже, че хората, които са искали да пишат JavaScript, по-скоро са се били вкопчили в тази идея, ние ще пишем JavaScript до край, а всички останали са били толкова малко, че на никой не му е пукало в крайна сметка за този експожър. Но опитите не са спрели до тук. Elm е един от езиците, който беше споменат и на миналата презентация. PureScript, ReasonML, това са част от експериментите, които комьюнитито решава да продължава да ругае и да псува езика за програмиране на JavaScript, но казва, ние нямаме нужда от теб. Ние имаме нужда просто да създадем нещо, с което да можем да си говорим с браузъра. Ако това нещо е JavaScript, окей. И в общи линии се пускаме по същата парзалка, по която сме си пускали, когато са ни казали, ще пишеш ли асемблер? Не, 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 няма да пиша асемблер. Добре, пиши на C. Или пиши на нещо друго. Elm е езика, който може да се каже от тези всичките най... интересен или популярен, като го казвам с толкова големи кавички, че направо не е истина.
Идеята е, че имаме някакъв компилатор с набор от тулинг концепции, които взимат език писан на Elm, в случая Elm, програма писана на Elm, пардон, и трансформират резултата до JavaScript. В нито един момент на нас не ни се налага да го използваме. Резултата е доста добре написан JavaScript, но все пак силно не оптимизиран. И съответно, тулинга може да ни държи ръката през цялото време, за да можем ние да не допускаме грешки. Както каза колегата Тодоров в неговата лекция, Elm има концепция свързана с това. Аз не допускам runtime грешки. Тоест няма как по време на изпълнението на програмата да осъзнаеш, че нещо е undefined, че нещо е null или че нещо не работи. И това нещо искам да го запомните. На 26-та минута от моята презентация аз ви казвам, че има нещо, което сме научили до момента. И това е, че тулинга е полезен. Ако трябва да си говорим за това как изглежда Elm, ами той няма нищо общо с това, което ние познаваме от езици за програмиране като JavaScript. Не, не, не. Това, което виждате в момента, е функционална репрезентация на интеракция с HTML страница и създаване на съответно някакъв HTML компонент, който се състои от два бутона, два бутона и един div, които съответно могат да инкрементират или да декрементират някакво състояние. Модела, състоянието и съответно интеракцията между тях е моделирано чрез този странен език. За хората, които нямат експириенс с функционалното програмиране, това ще бъде много тежко. И в крайна сметка достигане до серия от програмисти, които ще кажат не, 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 не. Това дори да го копна от Stack Overflow, даже не съм сигурен как да го накарам горе-долу да работи. Затова може би Elm се превърна в субкултура. Хората, които го използват, са ентусиасти. Хората, които го използват, са хардкор разбирачи. Хората, които го използват, не са типичните JavaScript програмисти. В какъв случай. Обаче Elm не даде нещо много важно. И не казвам, че ни е дал камъка върху който да стъпим, а ни даде идея. Нещо, което JavaScript доста дълго време губеше пред своите конкуренти. И то е свързано с неговата природа. JavaScript е динамичен език за програмиране. Резултата от цялото това море от концепции, всичките тези размисли, всичките тези идеи, резултираха в един момент, и пак казвам, не е Elm причината да се появи другото нещо, а по-скоро идеите, които са свързани с всичко, което виждате до момента. Че на нас не трябва тулинг, на нас не трябва механизъм, чрез който да направим следващата крачка. JavaScript сам по себе си не може да работи. Твърде, няма да използвам думата low level, но дава твърде много възможности. В този си смисъл, малко като C и C++, като системните езици за програмиране, можеш да се застреляш в крака, а в случая да продуцираш много тъпи неща, в крайна сметка. TypeScript като тулинг инструмент се появи, каза и направи по-скоро това, което всички до момента пренебрегваха. На нас ни трябва JavaScript с рестрикции, на нас ни трябва правила. Това е малко като да имаш закон, но никой да не го спазва. Никой не му пука. Трябва да задължим програмиста да го спазва. Базирайки се на статистика, най-любимен инструмент за предиктване на бъдещи ситуации и събития, TypeScript е в момента един от най-обичаните езици за програмиране. И да, спокойно можем да го наречем език. Няма никакъв проблем в това отношение, защото си е суперсет, използва JavaScript като основа и съответно голям набор от допълнителни концепции, които познаваме от статично типизираните езици, като например цялата идея за типова рамка. Добавят се някои артефакти, които ние познаваме от обектно-ориентираното програмиране, като например интерфейсите, и се получава една красота, която в дългосрочен план може само единствено да ни помогне, що се отнася до дебели, големи проекти. Дали всичко е добра идея да се пише на JavaScript? В никакъв случай. На TypeScript. В никакъв случай. Понякога искаме да бъдем просто
адекватни с настоящето, да създадем малки, сладки, секси концепции. Затова подглеждаме към другата посока. Посоката на web browsing, на runtime environment-ите. 2009 година, ето този господин с зле пикселизираното лице в случая, Райан Дал, се появи на сцената на една локална конференция и каза: пичове, аз искам да ползвам JavaScript извън браузъра. Защо? Защото искам да пиша, да кажем, конзолни приложения, обаче да си ползвам език за програмиране на високо ниво, който не е толкова рестриктивен. Който е подходящ за експерименти. Това роди Node.js, концепцията за runtime environment. Възможност ние да рънваме език за програмиране на високо ниво като JavaScript директно извън сандбокса на браузъра. Браузърите имат рестрикции. Те не ти дават да пипаш файловата система. Те не ти дават да правиш каквото си искаш. Операционната система ти дава. Ако използваш системен език за програмиране, всичките тези неща ще бъдат прекрасни. В случая Node.js беше насочен към идеята ние да можем да програмираме сървъри директно на JavaScript и така да затворим цикъла. Фронтенд и бекенд. Разбира се, че веднага се появиха хейтери. Това е един от тях. 2012 година видя от рода на Node.js is stupid and if you use it, so you are. Are you? Започнаха веднага да хвърлят пепел върху тази добра идея. И да ви кажа честно, аз също никога не съм мислил, че това нещо ще се наложи. Добра идея, но поредната. Стъпва върху V8. Това е главният герой в чинията ни, както казват шеф-готвачите. V8 е open source runtime environment. В случая JavaScript интерпретатор. Изцяло писан на C++ и ни предоставя възможността да получим input, който е писан на JavaScript и съответно това нещо да се сведе до някакъв native computation. Можете да си го представите, че това е един вид виртуална машина, чрез която ние можем да изпълняваме JavaScript. Това е в основата на абсолютно цялата тая идея. Ние да можем да извадим сендбокса от браузъра. Да го унищожим и да използваме езика по какъвто начин си искаме, без рестрикции. Това, разбира се, не е възможно само единствено благодарение на брака между тези две концепции. Имаме в основата си една библиотека, която е наречена libuv, изключително важна библиотека, която урежда целият този процес по адресиране на мрежови протоколи, адресиране на POSIX стандартите, които са част от операционната система и възможността в крайна сметка ние да получим това, което наричаме в момента runtime environment в десктоп контекст. Иначе Node.js. libuv и V8 си работят, разменят се съответно съобщения заедно чрез директен binding, като получавайки свише код от JavaScript, те се опитват да имплементират това, което в момента е супер широко популярно като event loop. Тоест една нишка, едно нишково приложение, което се опитва в крайна сметка да изпълни всичките операции асинхронно. Към това добавяме малко core API-та, с които можем да адресираме функционалности от операционната система директно и получаваме един прекрасен инструмент, чрез който можем от тук насетне да развихрим въображението си. И първото нещо, което нали, много хора ще си кажат, окей, JavaScript извън браузъра. Може да го ползваме за сървъри или да напишем някакъв супер симпл конзолен апликейшн. Да, обаче това отваря посока за развитие точно за тулинги. Точно за инструментите, които както се разбрахме Elm много добре напипа и TypeScript подобри. Те са възможни само единствено благодарение на създаването на някакъв такъв native вариант, при който вече няма нужда да бягаме от JavaScript. Всичко ни е JavaScript. И инструмента за парсване ни е JavaScript, и инструмента за линтинг ни е JavaScript, и инструмента за бъндълинг ни е JavaScript. Всичко е хомогенно. Ние вече не оперираме в някаква хетерогенна среда, при която на мен не трябва компилатор на езика Higgs. Примерно на C, или пък ми трябва някакъв Ruby интерпретатор. Само че ударихме стената. И JavaScript стана много неподходящ за изпълнението на всичките тези работи. Както каза Емо в началото, пускаш и чакаш. И можеш да чакаш много дълго време.
На сцената в момента се появиха някои допълнителни играчи, които успяха да кажат: пичове, има вариант да пишете на C++ и да ви е бързо, или и да ви е гадно, или да изберете нещо с почти еквивалентни параметри, но малко по-удачно от гледна точка на възможностите на системата. В случая имаме един матч сблъсък между Go и между Rust. И двата езика са системни, и двата езика предоставят до голяма степен възможности, които C++ еквивалентни приложения биха дали. Само че на много по-малка цена. Тоест, много по-лесно можем да влезем в един такъв Go или Rust проект, отколкото в C++ проект, който имат твърде много legacy. Rust в момента е предпочитания системен език за програмиране от повечето JavaScript tooling девелопери. Един от супер важните проекти е SWC, което е един инструмент за създаване на web платформи, или още се нарича Simple Web Compiler, Rust-based web platform builder, който може спокойно да използва Rust, като той е писан на Rust, но може да използва мощта на Rust базирания компилатор, за да продуцира изключително оптимизиран JavaScript код. Изключително оптимизиран. Само че тук имаме една много малка уловка. И тази малка уловка се появява само след секунда. Roam е също такъв инструментариум, отново базиран на Rust, който тотално пренаписва Babel, който е в момента най-популярният инструмент, с който можем да си транспилираме JavaScript от една, така да се каже, стандартна версия към друга стандартна версия, само че в момента работи много по-бързо. И виждате как тук системният език ни дава възможност да направим по-бърз тулинг. Обаче къде отиват нещата, за да умрат? Всичко пак се свежда до JavaScript. Затова имаме един нов претендент за девелопърската любов. И то нов претендент е в лицето на тадам-тадам WebAssembly. WebAssembly е нов стандарт, микростандарт, който е нейтив за V8 енджина, който, както вече ви казах, се използва като основен механизъм за парсване, за интерпретация на JavaScript, езика за програмиране. WebAssembly, не го бъркайте с Assembler или Machine Language директно, това е микростандарт, много наподобяващ байткода, да кажем, на Java виртуалната машина. Имаме нещо, което е с near native възможности, т.е. горе-долу е толкова бързо, колкото C и C++. Като казвам горе-долу, имам предвид много по-бавно, но сравнително по-бързо от JavaScript. Rust, езика за програмиране, който вече ви казах, както и Go, имат директни имплементации за продуциране на WebAssembly код. Което означава, че в един момент ние спокойно можем да избягаме от JavaScript тотално и той да се превърне само единствено в артефакт от миналото. Имаме, разбира се, и някои интересни концепции, които отново влизат в идеята как да пишем приложение на JavaScript, т.е. да пишем web приложение без изобщо да използваме JavaScript, само единствено с WebAssembly. Това е, например, фреймворка, който току-що ви показах, UI. Идеята му е да напишем абсолютно всичко само единствено на Rust и да продуцираме WebAssembly, което да ни решава проблемите. Нещо като Elm, само че резултата ни е само единствено WebAssembly. Само и единствено. Какви проблеми имаме в момента? Тръгнахме напред, обаче трябва да се върнем една крачка назад. Все още нямаме ясни стандарти в света на JavaScript. Node решава част от проблемите. Само че Node решава проблемите ни, като интродюсва собствен стандарт за package менежиране. Това е стандарта CommonJS. CommonJS реквайрва различните модули чрез помощта на такъв предварително дефиниран синтаксис, използвайки require и export. Какъв е проблема на това нещо? Ами в момента ние нямаме нужда от нов стандарт, защото 2015 година се интродюсва така наречения ECMAScript Module Builder. Това е един от проблемите. Освен CommonJS, ние имаме и AMD стандарта.
Async Module Definition, който пък още повече създава хаос в целия този контекст, как ние изобщо да рекларваме модули. Имаме концепция за dependency, имаме концепция за референции, всеки един, който е писал на AngularJS, е виждал подобен контекст и как това нещо създава огромния хаос в начина, по който ние мислим за рекларването на външни модули. Само че, new module definition, само че вече към 2015 година ние можем да се обърнем назад и да кажем, от тук насетне JavaScript става нормален. Как ви казах, ECMAScript 6 реши да утвърди позицията на JavaScript на сцената и да не бягаме повече от езика. Тук вече си имаме стандартизирания модул, стандартизирания подход, при който можем да си импортваме модули по същия начин, по който в нормалните езици за програмиране това нещо се случва. Опа, това не тази ще го казвам. Думичката нормален. Тази цялата битка между CommonJS и SM, ECMAScript модул, вече е решена до голяма степен. Защо? Защото ако вземем предимствата на ECMAScript модулите и на CommonJS, ще видим всъщност, че ECMAScript модулите печелят по абсолютно всички направления. Те могат да използват reshaking алгоритъма, могат да се съпортват от HTML браузърите, могат динамично да бъдат импортвани и съответно имат изключително голямата възможност да бъдат кеширани. Единственото предимство на CommonJS е, че Node.js едно време избра да го ползва като основна система и затова все още е живо. Обаче всичко, всяко едно начало си има и край. През 2018 година, Райан Дал, същия този господин, който видяхме преди малко, излезе на сцената на една много популярна конференция и каза, пичове, предсаках се. Направих много глупости и в неговата презентация всичко, което регретвам в Node.js, той утвърди няколко линии, в които трябва да върви развитието на рънтайма от тук насетне. Той изрази своето съмнение в част от идеите му, свързани с това, че не е използвал промиси в JavaScript. Security модела не съществува. Билд системата, която е използвал, е изключително незряла. И съответно централизираните репозиторита са артефакт от миналото. И така се роди Deno. Deno е в общи линии Node.js. Акронима Deno, или все още по-правилно да се казва Dino, изва аз тук имам динозавър, за да ми помага. Акронима Dino в общи линии иска да реши част от проблемите, които се появяват в момента. И то да ги реши агресивно. Тази същата картинка, която я видяхме преди малко в контекста на Node.js, лекинко се променя. V8 става. Тук нямаме абсолютно никакво пипане. Нямаме алтернатива. Само че вече JavaScript няма да бъде first language, ами имаме native TypeScript компилатор. Отделно, имаме супер голям проблем с libuv. Затова няма да използваме като цяло C++, ами ще използваме Rust. И абсолютно цялата тази платформа ще бъде базирана върху Rust. Ще използваме Tokyo, което е еквивалента, и това е единствената референция към самураите, ако я търсите някъде другаде, и съответно всичко останало се запазва. Само че увеличаваме скоростта, намаляваме оверхеда и печелим едно много важно нещо. Всеки вече може да контрибютва лесно. Защо? Защото начина, по който до момента се контрибютваше към Node.js, и ако отворите в сайта и намерите C++ extension capability-тата, ще видите, че трябва да си инсталирате три различни build системи и да хванете къра. Трябва ви JYP, трябва ви CMake, трябва ви GN и в крайна сметка можете да получите някаква микронервна криза. Тук се отваря възможността за contribution. Тук се отваря и възможността да използваме TypeScript, който, както се разбрахме, вече е един от най-обичаните езици за програмиране. А също така може и да не го използваме, защото TypeScript е супер сет върху JavaScript. Така че всичко някак си дойде на мястото. Затова в едни такива моменти, когато започнем да сблъскваме два мастодонта, Node срещу Deno, започваме да си мислим, добре бе, защо хип-хопът ми е много по-добър от хип-хопът ти, както казва един настоящ политик? И причините са много прости. Първо, Deno или Dino ни предоставя permission модел, който нямахме до момента. Тоест, той се превръща в
Secure Sandbox. При Node можем да правим каквото си искаме. Можем да свалим някакъв скрипт от мрежата и да ни източи абсолютно цялата информация или да направи някаква беля със системата ни. При Dino имаме permission модел, който трябва експлицитно да бъде идентифициран, много подобно на манифестите, които са характерни за мобилното програмиране. Тоест, ние експлицитно трябва да кажем на системата, че тя има достъп до определени ресурси. Иначе няма да стане работата. Това нещо става чрез допълнителни флагове, които ние добавяме, за да дефинираме пермисиите. Съществуват няколко основни пермисии, които ни дават възможност за четене, за писане, за достъп до мрежата, достъп до определени среди. Тоест, тук нещата са относително стриктни. Супер много възможности за подобрение има и самия Райан Дал го е казал, но като за начало имаме отправна точка. Permission модел. Другото нещо, което е революционно, бих казал, това е възможността да елиминираме централизацията. От този момент насетне, Dino ни предоставя възможност ние просто да реферираме код, който се намира някъде по мрежата. Тоест аз мога да си рекларна модул, който съм си хостнал на моя собствен уебсайт. И просто по мрежата. Кешира се информацията веднъж свалена и оттам насетне вече никой не се притеснява за някакво си репозитори, което може да падне там някъде в пространството. От тук насетне ние няма да се притесняваме за централизация, няма да се притесняваме за някакъв subscription модел към определено репозитори или вдигане на специфични локални репозиторите, като например вътрешна версия на NPM. Тоест, нямаме вече концепция за централизация. Нямаме package.json, нямаме node модули. Всичко ни е по модел, който е много подобен на, да кажем, Maven. Всичко се кешира някъде централно и няма всяка папка да се твари с node модели. Защото, както знаем, най-тежкото нещо в света, в вселената е node модулът. Там нещата са много странни. Имаше даже един майтап за вакцинациите. Как можеш да си да отказваш вакцинация при положение, че натискаш NPM install без въобще да се притесняваш. Последното нещо, което аз бих го казал, по-скоро е някакъв по-скоро козметично, това е така наречена top level async await. Имаме възможност директно да извикваме асинхронни процедури, които съответно рантайма се грижи да ги рапне в необходимия closure, така че top level await може спокойно ние да използваме, без да се налага да го рапваме в async функционалността. И накрая, може би най-важното нещо според мен, това е интеграцията с текущите web platform апита. Един от супер големите проблеми на Node беше, че това си беше собствен рантайм. И той прави това, което до голяма степен и Elm прави. Опитват се да бягат от езика. Опитват се да бягат от web платформата. Какво е web платформ? Това са всичките те апите, дето ги ползваме в браузъра. От тук насетне ние нямаме вече нямаме само единствено native Dino еди кво си, ами имаме възможност да ползваме fetch, вместо да кажем HTTP модул. Имаме възможност да зареждаме локални файлове само единствено с помощта на fetch. Имаме възможност да използваме Add Event Listener, което е супер характерно за абсолютно всяко едно web програмиране. И дори да използваме код, който ние имаме в нашето web приложение, за да можем реално да го направим Dino native приложение. Сега, тук има страшно много проблеми, които самия Райан Дал казва, че някакси тенденциозно, за да може да реши определени проблеми в рантайма, трябва да избяга от тях. И се получава малко not so. Но до голяма степен тези фичери ни дават възможност ние да си изберем. Node или Dino. Преди да ви кажа какво бихме могли да изберем, да поговорим за миграцията. Защото в крайна сметка, когато се появи някаква нова яка технология, всички се почесваме по главата и си казваме, това е много хубаво, обаче мога ли лесно да се възползвам от него? Мога ли да мигрирам лесно от Node към Dino? И краткият отговор е не, не може. Лесно, няма нищо лесно, особено в един такъв проект, в който тотално пренаписваме всичко from scratch. Затова в този момент ни трябва някаква форма на хукове, с които да се закачим към код, който вече сме сътворили, Node код, и да го интегрираме в Dino приложението ни.
Dino приложението. Съществува така нареченото Dino Node.js Compatibility, което, ви казвам от експириенс, не работи съвсем и е много, много, много ранен етап, в който можем да използваме рапъри на популярни Node.js, така да се каже, библиотеки. Причината за това е така наречения Dino Namespace и факта, че вече нямаме модули, ами имаме Single Runtime Execution и всичко ни е Dino.нещо си. Да кажем Dino.fs или Dino.network. Другото нещо, което е много така наложително да го коментирам като за финал, това е миграцията на web приложенията. В общи линии миграция на web приложения е възможно само единствено чрез директно пренаписване на приложението, което вие имате. В случая от Express.js, което е изключително популярен application framework за Express, можем да минем към Opine, който в общи линии е copy-paste port на това, което в момента имаме като резултат. И разбира се, накрая на едни такива презентации трябва да дам моето собствено мнение, моето лично мнение за, по въпроса кой печели в цялата тази игра. И отговор е всички печелят. Абсолютно всички. Използването на Node и използването на Dino в даден момент ни доставя един и същи модел. Един и същи резултат. В никакъв случай не можем да кажем, аз лично не мога да кажа, че Dino е само единствено посоката, на която трябва да говорим. Определено това е бъдещето, но в никакъв случай на цената на нещо, което вече сме разработили до този момент. Така че могат и двата рънтайма да се използват, могат проектите да се работят абсолютно паралелно и съответно, използвайки старата програмистка максима, ако почнете нов проект, е окей, починете го на Dino. Пък и не трябва да забравяме, че Dino съществува официално от 2020 година, като first official release, а пък Node вече, така да се каже, около 12 години обикаля и зефира и печели хейта на абсолютно всички. И с това мисля да приключа тази кратка въвеждаща концепция, свързана с този runtime. И съответно да ви приканя, ако имате някакви въпросчета, някакви идейки, някакви анализи, да ги дискутираме в някаква друга среда, може би. Да, наистина добра идея. Благодаря ти, че спря най-после. Ами аз се усетих по едно време някакъв страничен шум, понеже си гледам, така да си кажа, слайдите пред мен. Чудесно, че ме приемаш като шум и то страничен. Тук има въпроси, но ще оставя да си прегледаш чата сам и да отговориш в чата, защото не си... Поди един въпрос. Само обещай, че ще си кратък. Много кратък. Много кратък, добре. Да. Само да видя къде беше въпроса. Той е на Калин Койчев, виждаш го. Какво е мнението ти за Vue.js? Не съм го ползвал. Чудесно кратък, кратък отговор. Да, много ти благодаря. Окей, аз все пак да кажа, че ти успя да нарушиш абсолютно всички ограничения. Да. Ограниченията във времето, ограничението в това да не намесваш политика, религия, сексуална ориентация. Вече има и много ограничения, да не говори за ваксини в презентацията, да, но както и да е. Ти всичко това го нагази здраво. Беше много напоително, типично в твой стил. Бих те попитал и за шапките, защо днес с тях, но няма да ти питам. Не съм го задавал въпроса, няма време за това. Благодаря ти много за участието. Прегледай чата и ако искаш се включи там, защото нямаме време. Добре, очаквам всички, които имат въпроси в страничната дискусионна стая и там можем да си говорим вече, колкото искате. Чао! Благодаря много, чао!